ще помня, нека да стана. Thank you.
Здрасти. Тук имаш някакви моменти, ама... Аз съм смея да стоя на платното вече. Мине, мен ми е топло на платното. В смисъл, тук да търся сянка малко и за това. Ако ме задържа, втори път ще ми взема 500 лева, така че... Те задържаха ли те? Да. Горе блокирахме оборище от Комраковска. А, така ли? Да. И там сега няма хора, така ли? И вече няма. Вече няма. Бяхме 20 човека и ни задържаха, държаха ни един час, не бяха. Така ли? Да. Ама какво да се имам само някакъв протокол, писка ли нещо? Протокол, или? Да. Да. Предупредителен. Той най-ол, не знам да разбра. Разбрах, да. Да. Ама къде ви заведаха? Някъде заведаха ли? На място. На място, да. На слънце.